Днес възобновяват новите разкопки на Хераклея Синтика. Спортен клуб по бойни изкуства ГОДДО с нови успехи на регионален шампионат. Пътна полиция извършва засилени проверки за употреба на алкохол и наркотични вещества, съобщават от пресцентъра на МВР. Руското военно министерство публикува видео на тестово изстрелване на новата система за противоракетна отбрана. Добър вечер, уважаеми зрители. Това са новините на телевизия БАЦ във вторник, 4 юни. Аз съм Радостин Любенов. С разкриване на подземния канал на древния град Хераклея Синтика продължават археологическите проучвания край рупите. Заедно с работата на учените започва и строителството на пътя до обекта, за който държавата отпусна 1 милион и 400 хиляди лева. По-голямата част от древния мегаполис, чийто пръв управител е бил самият Александър Македонски, вече е извадена на повърхността. За тази годишните проучвания парите обаче са далеч по-малко, споделя доцент Людмил Вагалински пред камерата на телевизия БАЦ, ръководител на обекта. Имаме две скромни суми от община Петрич от Министерство на културата, с които започваме работа. Ако получим допълнително финансиране, бихме могли да започнем да разкриваме и по хълма, и особено в неговата горна част, където мисля, че разпознахме акропола на града, посочва експертът. Вероятно ще почнем и да разкриваме големия канал, т.е. да го почистваме, стратиграфски проучвайки го и да влеземе вътре, да го така заснемем, да го проучиме и дори си мечтая да го направим достъпен за туристи, да имаме под тайностите на Хераклея Синтика. Миналата година разкритията, които направиха, предизвикаха огромен медиен интерес в София. То не само в София, в цялата страна и даже не само в страната. Ето, съвсем наскоро колеги професори от Единбург, от Великобритания, излично ме питаха кога могат да дойдат и да си доведат студентите на екскурзия, която задължително да включва Хераклея Синтика. Имаме и доброволци от Русия, от Централна Европа също напират да дойдат и да се понучат. Така че интересът е по света, не само в България. Да, питам ви не за друго, защото вие тук години наред полагахте усилия за средства, за разкопки и хубавото е, че това дава резултат. От 2007 година работиме тук, след повече от 10 години, като че ли сме вече постигнали нужната популярност. 10 години игра на нерви, но резултата го има. Да, не беше лесно, но резултата го има и напоследък с общината работиме в отлично взаимодействие с Министерството на културата, правителството ни помогна миналата година с това целево финансиране. И сега новата придобивка, път ще има тук, разбрахме. Пътя, дай Боже да стане много скоро, това е най-важното на този обект. Туристите не секва потока, но си трошат колите и пътя ги ограничава в известна степен. Стане ли пътя, това гарантира отлично туристическо бъдеще на обекта и тогава ползите икономическите от него ще бъдат още по-видими. Мога само да допълня, че вече хора в село Рупите си направиха къща за гости, си правят. Потягат си стаите и се готвят да посрещат туристите. Усещат, че ползи ще има и това ме радва. Така че пътя е една от най-хубавите неща, които се случва на този обект. Да го кажем, че светнем на общинските власти, че това нещо носи и приходи за общината и за района. Малко повече време ми трябваше от 2007 година насам, но мисля, че вече процесът е необратим и те разбраха, че Хераклея Синтика може да бъде икономически мотор за региона, за общината. Рядко има такава комбинация и такива обекти в България, да си на три граници, магистрала и то много натоварена за Гърция, Струма, и комбинацията с комплекса на Ванга, който се намира всъщност върху територията на Хераклея Синтики. Тая връзка не бива да допускаме археологическото проучване да изостава от инфраструктурата, която в един момент ще отиде напред, а ние трябва да разкриваме една значителна част от града и да го социализираме. Това означава, че трябва да има пари и за разкопки. Миналата година работихме с добро финансиране, 160 хиляди от правителството, 10 от Министерство на културата и 30 от общината. Тази година имаме 20 от Министерство на културата, 33 от общината и сега говори вече с министъра на културата, той има подкрепата и на премиера, ще подам едно, утре ще го внесем в Министерство на културата, моите колеги, заместника ми,
едно предложение за едно целево финансиране в размер на 150 000 лева. Да, защото това, което ми казахте, тази година е пъти по-малко в сравнение с предишната. Да, но миналата година беше добро именно заради целевото финансиране. Можем да постигнем същите успехи като миналата година, ако имаме едно такова финансиране допълнително целево и да получим общо ще стане сумата около 200 000 лева, с която вече може да отметнем пак много работа, както беше миналата година. Те няма какво го умуват, те виждат тук какви разкрития правите, значи има резултат това, което полагате. Знам, че е така и се радвам, че го оценяват и са доволни от, говоря вече за правителството и за премиера, в частност от свършената от нас работа и от начина по който сме похарчили парите миналата година. Това са пари на данъкоплатеца и се отчита. От днес пътна полиция извършва засилени проверки за употреба на алкохол и наркотични вещества, съобщават от прес-центъра на МВР. Оттам уточняват, че проверките са част от операцията на европейската ТИСПОЛ, която ще продължи до 9 юни. Акцията на ТИСПОЛ, освен на територията на България, се провежда и във всички страни членки на европейската мрежа на службите на пътна полиция. Според статистиката, една от трите основни причини за възникване на тежки инциденти по пътищата на Европа с голям брой жертви е управлението на моторно превозно средство след употреба на алкохол или наркотични вещества. По време на проверките пътните полицаи ще следят и за валидна задължителна застраховка гражданска отговорност на автомобилистите, невръчени електронни фишове, както и за неплатени глоби, наложени по закона за движение по пътищата. Руското военно министерство публикува видео на тестово изстрелване на нова система за противоракетна отбрана, съобщават руските медии. Тестовете са били проведени на полигона Сари-Шаган в Казахстан. Кадрите показват как се разгръща и се подготвя ракетата за изстрелване. Моментът на изстрелването може да се наблюдава от няколко ъгъла. Според заместник командира на руските противоракетни войски, полковник Владимир Сергенко, ракетата ударила условната цел със зададената точност, потвърждавайки всички заложени характеристики. Системата за противоракетно отбране на въоръжение във въздушно-космическите сили на Русия, като била необходима за защита от въздушно-космически нападения. Сняг заваля в Източна Австралия, като необичайно студеното време достигна на север до щата Куинсланд. Климатът там е субтропичен, предават световните агенции. Метеорологичното бюро определи снеговалежа като рядка гледка и подчерта, че щатът не е бил свидетел на значителен сняг от 2015 година. Предупреждения за студеното време са издадени за 1000 км крайбрежна зона, която включва Сидни. Жителите са призовани да стоят у дома заради обилния сняг и силния вятър. Метеоролозите отбелязват, че снеговалежът в Куинсланд е предизвикан от студен въздух от юг и е крайно необичайен за субтропичния до тропичен климат в щата. Припомняме, че допреди няколко месеца Австралия отчете най-горещото лято в историята си, което бе придружено от екстремни засушавания, наводнения и горски пожари. Спортен клуб по бойни изкуства ГОДДО с нови успехи на регионален шампионат. Повече за успеха от самия треньор Славей Христов. Да, немалко успехи постигнахме сега на републиканско първенство по карате, което се проведе в арена Горна Малина. Ние участвахме с сравнително добър отбор този път, 14 души, 12 от които взеха призови места, като 5 от призорите са шампиони, т.е. златни медали, 2 сребърни и 5 бронзови медали имаме. Да маркираме сега, кои са дечицата, кои са спечелили, да ги кажеш. Значи шампиони с златни медали са Владимир Попов, който е дебютант за първи път играе при най-малките и стана шампион след 3 оспорвани срещи. Много добро представяне. Георги Атанасов, това е първият от хората, които се утвърдят като нокаутьори. Георги всички срещи си взе с сипон, което означава, че нокаутира противници. Мачка наред. Мачка наред, точно така. Иван Комов, това е втория шампион с златен медал, който също с много силни срещи и първите му 2 срещи бяха взети с нокаути, който също се утвърждава като нокаутьор и
Детето много се беше амбицирало по време на подготовката и си личеше, че направи хубаво представяне. Гергана Христова стана шампионка на ката, Велизара Сотирова също шампионка на ката с златни медали. Сребърен медал има Живка Петрова на комите и Валери Въчков също сребърен медал ката. И бронзовите медали са за Димитър Стефанов, Велизара Сотирова, Марията Арабаджиева, Кирил Николов и Парис Блажев. Като тук искам да отбележа, че Велизара Сотирова и Валери Въчков играха и в двете дисциплини. Значи това е позволено от правилника. Могат да играят и на комите, и на ката в един и същи ден, което за тях беше изключително натоварващо. Но въпреки това направиха добри резултати. Атанас Джамбански ще е новият старши треньор на общински футболен клуб Беласца Петрич, съобщават от управата на клуба. Както е известно, през пролетния дял от първенството на Югозападна трета лига, след неуспешен старт на представителния петрички тим, се заговори за смяна на наставника и това стана факт. Иво Тренчев бе освободен след мача с Марек, завършил 0-0 на стадион Цар Самуил. От този момент мъжкият отбор се водеше от Иван Златински, подпомаган от Атанас Ласков. Това беше временен вариант до завършване на първенството. В това време управителят на общинския футболен клуб Беласца Венко Папалюгов провеждаше разговори с различни футболни специалисти и накрая се спря на Атанас Джамбански. Последният си разговор преди мача с Чавдар в Етрополе, двамата се разбрали по всички въпроси. Очаква се в близките дни новият наставник да бъде представен на мъжкия тим на Беласица. Информацията подаде лично управителя на петричкия клуб Венко Папалюгов. Атанас Джамбаски е бивш български футболист и настоящ треньор по футбол. В кариерата си той е водил отборите на Славия София два пъти като старши треньор и два пъти помощник на Милдрак Ешич и Радко Достанич, миньор Перник, Марек Дупница, Спортис Воге, Монтана, Боте Враца. Завършил е Националната спортна академия, специалност футбол. Притежава УЕФА Про лиценз. Победа се поздрави футболният тим на Беласица в последния матч от първенството в Югозападната трета лига срещу тима на Чавдар от Етрополе. Сравнително добро първо полувреме, гол за гостите, неприятни преръкания и два червени картона. Това са основните акценти от последната среща на Чавдар Етрополе и Беласа Петрич за състезателната 2018-2019 година. В двубой, без особен залог, и двата състава показаха моментните си възможности. Първото полувреме поднесе сравнително добри пожелания и изяви на футболистите и нормално развитие на играта, което подхожда на отбори с традиции в футболната игра. При изпълнението на един непряк свободен удар за гостите от Петрич в 23-та минута, Владимир Кабранов насочи силно топката, тя рикошира Васил Бънов и въпреки, че Христо Матев улови посоката на удара, кълбото влезе във вратата на етрополци и даде предина на противника. Последваха ответни атаки, но до края на първата част не настъпи промяна в резултата. След почивката нещата на терена се промениха, нивото на игра се вдигна, появиха се остри ситуации, но това не бе в полза на футбола, а доведе до чести нарушения. В крайна сметка среща завърши 0-1 и това бе всичко за тази футболна година в Югозападната трета лига, където Чавдар Етрополе се нареди на 12-то, а Беласца на 9-то място. След мача наставникът на Беласци Иван Златински сподели: «Постигнахме желаната победа. Явно новината, че мачът ще бъде гледан от новия старши треньор Атанас Джамбаски, заостри вниманието на нашите футболисти, духът се повдигна и всеки се стремеше да даде максимума от себе си». Това бе по-важното от деня. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, госпожи и господа. През нощта над по-голямата част от страната облачността ще е значителна и на много места, главно в Централна България, ще има краткотрайни валежи от дъжд с гръмотевици. Утре преди обяд валежите в повечето райони временно ще спрат и облачността ще се разкъса.
След обяд и през нощта срещу сряда в западните и централните райони отново ще се развива мощна купеста и купесто-дъждовна облачност. Ще има краткотрайни, на отделни места интензивни валежи от дъжд, придружени с грамотевици, временно усилване на вятъра и градушки. Над източна България през по-голямата част от деня ще преобладава слънчево време. По-късно след обяд и там ще се развива купеста облачност и на отделни места ще превали и прегърми. Ще духа слаб до умерен вятър от северо-исток. Максималните температури ще са между 22 и 27 градуса. Атмосферното налягане ще бъде близко до средното за месеца и ще остане без съществена промяна. По Черноморието ще преобладава слънчево време, в следобедните часове ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност на места с краткотрайни валежи от дъжд и грамотевици. Ще духа слаб до умерен вятър, максимални температури ще стига стойности до 26 градуса. Над планините облачността ще е значителна, следобед ще се развива мощна купеста и купесто-дъждовна облачност и на много места ще има краткотрайни валежи от дъжд с грамотевични бури и градушки. През следващите дни въздушната маса на страната ще остане неустойчива, ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност и на много места, главно в западна и централна България, ще има валежи грамотевични бури, както и временно усилване на вятъра. Остава повишена вероятността за локални интензивни явления и градушки.